Повече от 100 000 туристи са посетили Перперикон в активния сезон миналата година. Очакванията са това лято интересът да бъде още по-голям. Показателно за това са големите групи от по няколко стотин души дори в делнични дни. Благодаря на професор Овчаров и на разкопките. Всяка година интересът към Перперикон е непрестанен. 20 години посрещаме гости от цял свят. Много хора идват за пореден път. Включително днес гостите ми бяха за четвърти път. Сред посетителите има дори родни и чуждестранни дипломати. Интереса дори от дипломатическите представителства са големи. Имаме през годините посещения от всички посолства. Сравняват го с Санторини, сравняват го с места, които са посещавали по света, но наистина няма друг такъв мегалитен обект с тези мащаби, с този период, какъвто е Перперикон. Потокът от туристи към древния град тази година ще бъде подсилен от старта на дългоочакваната реставрация на голямата базилика. Освен това, скоро трябва да приключат и строителните дейности по посетителския център, намиращ се в подножието на Перперикон.